И коста хора, добре ще неща до клип и днеска да на Wars. И да хора, сега ще цъкаме. И така, значи, едно от първото нещо, което искам да кажа е, че да, тук е някакви печали, значи не знам дали в този клип, както се чувам, но искам да кажа първото дали, ако се чувам, в смисъл, ако се чувам чихо в този клип, сорка, ама микрофона ми, както знаете, или по-скоро не може, няма да знаете, но е супер някакъв, ако бях паднал, е някакъв супер тъпия и да, напикам на микрофона, но както да е, тук има някакъв пич, да ни бега и ще го изстреля, ще ги изнеся, ще ги изнеса, не му кажа думата, като патета. О, то си зле от играта. Thank you, motherfucker. Така, значи първото нещо, което купим е две голденки, много ясно. Ние сме печава и трябва да купим голденки. Значи, колко ни трябва? 32. Така, значи аз ще съберам 13 минути вече. Окей, да спрем за бъдчека цяло, защото някои сега ще ръшнат, ама ръшкат направо като цяло, защото да, там някои ще ръшнат и като не ръшнат и после като им дойда с айрана и като си пуснете поклика, не пускам се. Нямам 3 поклик, не съм мисли вече. Айде, вече двама са на митка гледам. Да, а не. Те искат... Един някакъв падна. Пред мене падна. Те си правят пътчета. Аз малко съм тъп, сори. Сега ако някой ме нападне в гръб, ще му бахна човека. Така, бара. Добре, той е там. Ко правят тези пичове? Дени, ко правиш? Дени, Джиджи. Аз мислех, че Джени бе. What the fuck, колко бързо ги елиминейтнаха. Сега ако някой направи път към мене, ще му смачкам живота. Ще му да разбие живота. Те сега да скупим пържолки. Така, голям бог, че той отиваме на медал. Спис. От твоя лево, втория това. За някой съм... ето спич пара път там. Пичаги. Пачи пичове, нигде ти е бе, мале. Да пъкам. Така. Вера, обичам те. Да ти пакаме пак ще ръшна ми, не ме интересува. Ако бях паднал тука, тука вече ще да смачкам и живота ще да смачкам. Пак отивам са. Не ме интересува, пак отивам. Сега си... Така. Забираме тук там дес, събираме и малко голд. И тегляме. Така. Те ще ми направят 1, 2, 3,
А те са тимно. Са дори. Има и късмет да ми изкапаваш. Има и късмет, има и късмет, има и късмет. То с хакера, бе! Айде, батке, бай. Виждаш ли как се бие, бе? Ако бяха миши, да е по-добре. Ако ще ме избера зад мина, човек. Мен никой не ме хареса в този сега, как ще ме избера зад мина. Те мен... То си падна ли, аз мисля, че ти е паднал. Ако бях паднал тук от човека. Заобичам тази игра. Още една крика е. Още ми са така, като нямам никакви промени. Цяло. Така, значи сега ще направим това. Ще свърлим нашия. Продължаваме да строим. Да се надявам, ако срубеше ме да издържи. Така. Издържаш само още малко. Аз тук между другото мога да... Сори, да, знам, че съм чул малко. Аз тук може да издържа цялата игра, да само да ги страх от мен, като цяло да... Някакво се правя тук на гледници. Всъщност да са някакви мишлета. Има някакъв грей. Ръчни има грей, ще видиш. Грей мейт, лейсей. Учеме за следващата бойна. Окей. Моето ли? Да, моето. Окей. То свършно да и че аз съм... Почти съм го... Те сега ще си купя гащички. Ого, това 20 глочи го използваме за 2 обсидиан. Така. И малко сега ще го наградим така. Добре, защо ми да такова? Добре. Така. Иначе никой няма се притесняваме. Окей. Така, хора. Така да си купим първилки като цяло. Мисля, че сме готови за второ ръчкане вече. Не блокове ще ни трябва, това няма. Така, я да видим да ги вземем тея. Же още много. Те с кой лево са? Те са лево първи ми да доста всъщност. Айде като цяло. Така. Окей, хора. Помисли това. И те айрани, които сме ги събрали. Такова. Така. Мале човек! Ние градската ни тук то са пада май някъде малко преди по-скъпо среща. Има едно само дюнери. Обичам те игра. След туризма само среща. Че не ме интересуваше игра вече. Бързо бягам. Просто изложих от всякъде.
Добре. Окей, така. Сега ще купим... Само ще купим... Чакай, дилера опъщи да носят. Добре. Добре, сега... Добре, че имаме яйце и той нас спаска. Яйцето винаги нас спаска. Аз няма да се откажа да ръшкам. Няма да се откажа, защото като вижте вече сме почти готови. Да, трябваше да скупя цяло... Да, добре, така. Опа, изхвърлих се 9 неща. Хубаво. Така, окей. Окей, ми хора, аз може да спечеля играта като цяло, не се знае. Така. Добре, нека да си направим това. Ще преклипа. Така. Мале, какъв тапак! Ей, ела тук, бе! Защо чекай нас не виша, чекай на тебе, чекай на тебе, чекай на тебе, чекай на тебе, чекай. Фак, човек! Чекай на тебе, чекай на тебе, чекай. Fuck you! Fuck you, fuck you! Fuck you, fuck you, fuck you! Айде, бе, фана, бе, нещастник! Да ти пикам на дивота, ти пикам, бе! Виждаш ли как се прави, бе? Така. Аз пък пиша в тим. Тъс пък игра много яка, бе, човек! Обичам те игра. Сега чем да ги фарма там, не ме интересува. Има ли хора, няма ли, обичам ги фарма. Ще видите всичките. Няма се прави тук на най-важните. Всичко видите в България, пък всъщност не сте никакви благодаря. Така. Да си заде бопича. Килауречки, дете, бе, килауре. Де, бе, килаура. Ей! Мръсника долен. Къде си моя ранече, къде е Фодор? Абе, fuck you, моли! Ей, да ти пикам на живота, ти пикам, бе, ей, насрам! Спруса, бе, ей, килаурички мръсна! Така, виж го как пикне. Ти факъм живота. Добре, хора. Швейция. Опа, слевча. Това не е пера, хора. С малко ще се върна. Окей, хора. Опа. Да, тук залучили всъщност. Както е. Значи, хора, искам да кажа на някой... Днес ще продължаваме с второто разглеждане на това. Значи показваме LARP, ще ви покажа сега най-лагваща, най-яките, в смисъл най-яко построените LARP-ове и горе-долу важните. Така. Това е LARP, как му да кажеш град. Тук има градове, може да закупате. Ето, номер, ето. Значи номер 1092, текст VMTV. Къщата се продава за SMS 2040.
И така. Ето така хора. Може да купувате къщички. Ето как изглеждат къщичките отвътре. Аз мога ги крифя много ясно. Ето. Мога ги крифя, защото съм. Както да е. Значи, това са къщичките. Може да купувате къщички и да мисля, че може да ги местите където си поискате. А това, който го е направил това нещо, който го е насрал тук, ще си изяде боя после. Така. Ще разбера кой го е. Знаеш ко? А чакай, аз съм такова. Има много съм тъбо. Трябва да разбера. Да видя кой е. Те. Сега ще излее, да. Не ще ме излее. Няма някой да. Не. Да бях видял. Тук има къщи на някои хора. Една този тук мисля, че му е къщата на този тук пич. Колко е голяма къща. Опа, чакай. Да, това ма е на някакъв пич къщата. Аз между другото мога да се я копна тая къщичка и да се има вре. О, пича! Явно това няма къде вода. То пак на никъде не водите. Също показващо как мога да копвате. Да кажем, избираме да копнем това. И учиме това е най-горният степен. И така. Така избираме. Така дясно и пишем. Ставаме върху него и пишем. Копи. Така. Сега отиваме на спаун. Спаун казах. Така. И сега като чим на спаун, излизаме също така. Така. Чай само да видя колко чем да съм въпа. Ето отиваме. Но, ето. И ето тук. И сега отиваме на тази територия и пишем. Ето така. И ето. Поставя се къщичката. Ама, понеже причината, че тук има, вижте как е, тук е блокирано, смисъл. Вижте как е блокирано, няма, нали, такова обявство, затова тази къщичка не е такава. Може да напишем undo, ето. Ето. И ето, както вижте, абсолютно всичко се маха, освен тази вода. Не, и тя се маха, окей. И така. Вижте, 64 мини игри имаме. Така. Откъде на някой къщичката. Те е на Coaster къщичката. Неговия Резден. Така, ето. Дори някакъв пич тук е, както вижте, има абсолютно същото, вижте. Някакъв си изкопал тук. И има абсолютно същата къщичка, ето, вижте си. Пича си има абсолютно същата къщичка. Ето. Той аз мога да намеря някакво такова място да го катна, ама ако го катна, после... сега ще разбера кой го е катнал. Ще го разбера сега кой го е катнал. Не бе! Сега ще трябва да разберем кой го е катнал, че. Кой го е пипал така? Няма излезе кой го е пипнал. Ми умря така. С Bedrock, вижте като напишете Bedrock. И не можем... мисля, че може give. Ето вижте give. Ето. И си гивнахме, само да разберем кой е чупил. Това мога да разберем кой го е чупил. Ето вижте с Bedrock също там. Така. Стига да имате плагина. What the fuck? Warp, без да искам да написах между другото пала. Сега ще друго. Също пока Warp Game. Чайте, че съм
малко на една биричка да вземам. Не му пиша. Аре бе! О, бе! Сега двойката ще... Двойката. Тук пише, както виждате, run. Тук ако пише. Тук нищо не пише все още. Тук нищо не пише яденето от кафе. Тъй, иначе минаваме тук. Тук горе може да се направи горе. Така. Пускат ги, те скачат тук долу. Така, значи, дайте... няма го правим сега. Вие хора, обаче аз ще се завърна след малко. Защото имам една работа. Та хора, ето тук съм. Завърнах се. Значи имах лична работа и да, кацала добавих малко. Та сега ще тръгвам малко и доста тук хол-хол. Чът, тъй. Хол-хол. О, пичанска. Тъй. Тъй. Той сигурно не знае, че съм ваниш. Само пише се едно... Съм някакъв костър. Чай, не съм обаче. Чак, този костър пак ще ми се кара. Ти много як имаш. Сега ще правя на ударени. Се прави, че... О. Така. Айде, не са ми хора. Може и до тук да прекъсвам в този клип, не се знае хора. Защото, както виждате, нета ми спра и да. Хора, късмета. Спра, не е спала. What the fuck? Sad face. Хора, тук ще приключа с този епизод. Да, с харесал, като се, subscribe за канала и бай.